Хора! Аз съм Мел. Аз съм Елина. И днес снимаме Видове родители. Да. Нека да започваме. Злият родител. Защо? Какво правиш бързо? Се почисти стаята. Аз тук съм трудна, ама майко! Къде бързо това нещо? Какво е това бързо? Не, майко! Я виж ти. Какво правиш? Да. Защо играеш на лаптопа разваления? Не знам. Защото имаш нов телефон. iPhone 7. Вау! Много е хубаво. Много. Вау! Благодаря ти много. Какво си усилила музиката? Какво е това? От кой това купил? Дай ми го! Дай ми го! Ама що? Бързо намери музика, да почва да се чисти стаята. Я виж ти. Едно. Майка, какво правиш? Махай се! Чисти ти, какво правиш ти? Аз искам да изляза. Няма да излизаш бързо ми. Хващай пръчава и почнеш да бършиш. Няма цялата работа да лъжа. Добре. И това беше хора. Да, това беше от клипа. Дано да ви е харесал и ще се видим в следващия клип. Довиждане!